за закон за домашното насилие. Оказва се обаче, че и сега ще се допълва самия този закон. Но след малко с нея. Връщаме се на темата с тези ужасяващи ни като общество случаи. Конкретно ще погледнем към Лозен, двойното убийство. Софийският градски съд решава дали да остави за постоянно в ареста 34-годишният Чавдар Бояджиев. Мъжът е обвинен за двойното убийство в Лозен. Според прокуратурата, 18-годишното момиче е убито след скандал за пари, получени от продажбата на еротични снимки. А според информацията, 27-годишният Иво Колев е застрелян, защото отказал да даде 15 000 лева. Бояджиев е направил пълни самопризнания, включително и за още едно убийство, извършено миналата пролет, откъдето пък дойде сблъсъка и скандал в правосъдната система. С искане на оставка се обърна Сарафов към шефката на Софийската градска прокуратура. Тя отговори, че ако е нареждала някаква допълнителна работа, която да извърши прокурора по делото, то тя би следвало да извършва и престъпления по закона. Словесните престрелки ще ги обсъдим и през днешния ден, но нека да видим сега обобщението за този случай. 34-годишният Чавдар Бояджиев е направил пълни самопризнания малко след задържането си. Разказа в пълнота какво се е случило през нощта. Защо го е направил? Как го е направил? И да, пред нас демонстрира съжаление и желание да си изкупва вината в затвора. Това са негови приказки. Убийствата, двете, които са се случили в предишните дни, са умишлени и поради тази причина му е повдигнато обвинение за извършени умишлени убийства. Деянието е извършено както първото, така и второто убийство по особено жесток и мъчителен за жертвите начин. На 3 август Чавдар се среща за пореден път с 18-годишната Яна. От няколко месеца той продавал нейни еротични снимки в специализиран сайт, твърдят разследващите. Тук е възникнало недоразумение каква сума да получи тя и какви суми да получава съответно той за цялата дейност. След скандал момичето е убито край Лозен. Няколко часа по-късно Чавдар се обадил на Иво Колев и му казал, че ако дойде с него в една от нивите край селото, ще му върне дълга от 10 000 лева. За да се укрие обаче, са му трябвали необходими 15 000 лева. Имаме намерение да напусне пределите на страната, през Турция и да отиде да се бие, да се включи във военните действия Русия-Украина. След като научил за какво му трябват парите, 27-годишният Иво Колев отказал. Последвали няколко изстрела, като при всеки Чавдар искал кода за онлайн банкирането му, за да прехвърли сам парите в сметката си. Пистолетът, който е намерен, е с заличени номера. При разпита си Чавдар твърдял, че откраднал оръжието от бащата на настоящата си приятелка. Мъжът бил бивш полицай. В края на разпита си дава обяснения в качеството на обвиняем за случай през април месец 22 година за извършено от него друго убийство, за което той твърди, че е извършено умишлено от него. За смъртта на 22-годишната жена миналата година прокуратурата повдига обвинение за непредумишлено убийство. Съдът пуска Чавдар с мярка за неотклонение, подписка. А роднини на жертвата недоумяват защо делото все още не е започнало. Този мъж не действа сам. Защо не направят справка? Защо не изкарат лицата, с които той е свързан? Те криминално проявени ли са? Чувал съм, че се занимава с наркотици. Не съм виждал. Съдебната система не си свърши работата. Ако беше този човек осъден, тези две деца щяха да бъдат живи и сега. Заради допуснати нарушения в разследването с поста си се раздели шефът на 8-о РПУ в София. Изпълняващият функциите главен прокурор Борислав Сарафов също поиска оставка. Тази на районния прокурор на София. Продължаваме тук да коментираме всички тези последни случаи на насилие. В студиото ни заедно с професор Калин Гайдаров, който е бивш директор на Института по психология към МВР. Здравейте, професор. Здравейте. Радвам се, че сте тук при нас. Благодаря ви за поканата. Отдавна не сме се виждали. Може би неприятното е, че се виждаме сега по такъв повод от вълна от сигнали за насилие. Да. Лошото е, че тези събития зачестяват и в интерес на истината не бива да ги подминаваме. Напротив, трябва да ги коментираме. И прави сте, че заслужава такъв един дебат, защото проблемът е много остър, много тежък и ако не се обсъжда,
нещата няма как да се случат в правилната посока. Знаете ли какво се чуди аз? Първо си мислех как да започна разговора. Дали с конкретния случай, двойното убийство в Лозен, с 18-годишната Дебора, с другите сигнали, които излязоха за една жена, която е прибита, отвлечена и така нататък. Разказахме за нея миналата седмица. Те са редица такива случаи. Замислих се обаче, че може би е хубаво да разсъждаваме на това ново явление ли, това, което виждаме, или страха от това да признаеш, че си малтретиран, е покривало всички тези случаи, които сега излизат на повърхността след отпушване на това обществено недоволство. Не е ново явление. Това е система, която върви с натрупване, така да се каже. Те процесите на общественото развитие и на криминалната фабула са взаимосвързани процеси, като обратно обърнати обаче. Тоест, ако ние имаме едно общество, което сега в момента е много динамично, неподредено, несигурно и така нататък, по същия начин в криминалното пространство се случват и такива инциденти, които вече преминават дори границата на грубостта, на злобата, на ужаса. И това ни кара да реагираме по този начин, защото това е вече нечовешко. Откъде обаче преля чашата? От това, че няма... Правосъдната ни система не постановява справедливост. От нас като менталитет, общество, хора, в които сме се превърнали... Или имаме проблем в тези зрънца от обществото ни, които правят тези порази над всички останали нас? От всичко това, което казахте заедно, няма как да разделим процесите. Това е обществото, един жив организъм и всички негови части са взаимосвързани. Всичко заедно. И когато ние говорим, простете, за това какво да направим, за да противостоим, трябва във всички посоки да се работи. Не само на законодателно ниво, макар че това е важно. Не само гражданското общество, моля да ми извините отново, което се събужда, макар и бих казал, за съжаление, само в такива едни случаи, в които вече отново казахме, нещата са абсолютно непоносими, но и от гледна точка на нещо, което за съжаление, много малко се говори, а пък още по-малко се прави. Трябва да се работи системно за възпитанието на човека, на младия човек. Трябва да се създават програми и да се реализират дори в детската градина, в началния курс на училище, където децата да бъдат учени на отговорно социално поведение. Всъщност, как да възпитате вие един човек да бъде законопослушен или да уважава правата на другите, когато това нещо никой никъде в тези години, в които той е в училище, не му представя системно? Това е въпрос на индивидуално решение или на родителите, които имат тази отговорност и се опитват да научат детето. Тоест, през закона и социалната отговорност към детето. Ами разбира се. Правата ни, задълженията ни като граждани. Абсолютно. Няма как иначе ние да искаме да се преборим с тези негативни процеси, които продължават да се развиват и вече в геометрична прогресия. Да, наистина е много важно. Вие го казахте, справедлив, своевременен и неизбежен наказател на отговор на обществото. Това е изключително важно и задължително. Но също толкова важно е дейността на органите на МВР, които трябва да се занимават с профилактика на хората, които така или иначе вече имат проявени такива склонности или полицейска регистрация или влезли в сила присъди и така нататък. Защото ето вие виждате, че в тези два случая, за които говорим сега, има предистория на криминалното поведение. Която при извършителя на насилието над Дебора, 18-годишната Дебора, с макетното нощче обезобразена и с обръсната глава, щупен нос и така нататък, всъщност извършителят е бил последни дни пробация. Ето, за това става дума. Не може да се разглеждат нещата отделно. Трябва да има системност. Значи, какво правим ние сега? Случват се тези неща, за съжаление, трагични, отвратителни, и спешно реагираме. Народното събрание, политиците, гражданите, пак казвам, това е необходимо, това е важно. така трябва да се прави, но това трябва да се случва винаги непрекъснато и в продължителност и системност. Защото
Съгласете се, че да, сега ще се вземат мерки. Ще се промени, вероятно, в някаква си негова част наказателния кодекс. Така, това е добре, но една система правораздавателна, едно законодателство, това е един много сложен и многостъпков процес и той трябва да бъде развиван във всичките му компоненти системно и непрекъснато, а не кампанийно и ситуативно. Замислих се какво правим обаче с точно тези хора, които вече оформят образа на обществото ни като проблем с менталитет. Тоест, те вече имат някакви регистрации, а те не приемат и не осъзнават по-скоро своята социална отговорност. Може би им се размива даже понятията добро и зло. Какво правим с тях? Какъв психопрофил се оформя на тези хора? На хората, които им штуква, им идва на ума да извършват такива зверства, което, нали, за нас е някак... Не можем да си го поберем в съзнанието. Значи това, нали, сама разбирате и вие сама го казвате, това няма как да стане ей сега. Тоест има предистория. Да. И ето това е процеса на формиране на криминалната личност. Той е продължителен процес. Дайте пак да разкажем за него, да. Пак ще кажем, че това започва от ранна детска възраст, колкото и странно да звучи, не като криминална личност. А има като... някакво събитие, ситуация или какво? Събитието, ситуацията е конкретния, да го наречем така, пусков механизъм, който би могъл да задейства вече някакъв криминален акт. Но за да може този криминален акт да се случи, т.е. тази ситуация да задейства такъв отговор, за какъвто вие говорите, трябва вече личността да се е променила до степен, че в нея да се съдържа възможността престъплението да е решение, което е отвратително. Но това е процес, който тече във времето и има индикации, които трябва да бъдат наблюдавани и трябва да се реагира от началото до края. Един човек се развива, обучава и възпитава до 30-35 годишна възраст. И това е отговорност, вие или ние винаги казваме, на родителите, но и на обществото, през образователната система, през, ако щете, дори пространство, в което живеем и обитаваме, да го наречем квартал, през институциите, които трябва да имат активна, превантивна и профилактична роля. И тогава шанса да се случват тези неща ще бъде много по-малък. Не, че ще изчезне, но ето, вие сама питате как се случва така, че един човек решава и извършва тежко посегателство върху личността на друг човек. Това е процес, то не е конкретен акт. Конкретен акт завършва този процес. То в някакъв смисъл... Това ще първо се оформи, след това извършва престъпление. В някакъв смисъл това е крайна точка. Това е крайна точка едновременно с това е начална точка на криминалната кариера. Но преди това имаме, да го наречем така, нравствен упадък. Никой не се занимава в нашето общество, за съжаление, с системна политика в областта на духовно-нравственото развитие на детето и на човека. Защо това изчезва? А дали пък не трябва да се замислим и за някаква допълнителна психологична... не знам, може да прозвучи глупаво, консултация... хора, психолози, които периодично да правят тестове, да се занимават с децата, просто да се проверява има ли някакъв проблем. Това в западните държави съм чувала, че се случва и то не е нещо ненормално. Така е и за това ви говоря. Но това трябва отново да бъде регламентирано. Това трябва да залегне в съответните актове, решения на Министерството на образованието, което трябва да институционализира всичко това, не просто като фигурата на училищния психолог, която е много полезна и която помага при решаването на такива случаи в училище, но и чрез инструментариума и дейностите, които този тип специалисти могат да извършват, включително и по диагностика на индикации за наличие на някакви неблагополучия. Но ако ме питате мен, аз бих ви казал и още нещо. Работата не е само в това да се установяват тия точки, в които, така се каже, има отклонения. Отново ще го кажа. Работата е децата да бъдат възпитавани в отговорно социално поведение, в самоконтрол, в разбиране на и анализ на чувствата и преживяването на другите хора и в уважение към другия човек въобще.
Още един въпрос искам да ви задам по отношение на извършителите, за да погледнем и към жертвите. Към тези жертви, за които вече е ясно, че са жертви, т.е. те са преминали и разбили стереотипа на срама. И всички останали, които все още се срамуват да надигнат глас или се страхуват също така от потенциалните си насилници. Но за извършителите на такива престъпления има ли един или два критерия, излизаме от тези частни случаи, които коментирахме, които да важат в психопрофила на всеки един човек склонен да извърши подобно престъпление, касаещо насилие на друго живо същество, на друг човек? Да. Да, важно е да имаме някаква представа, дори като граждани, какво представлява или какъв би бил образа на потенциалния насилник. Но, вижте, няма как категорично да се установи на базата на несистемни наблюдения отстрани, и на който и да е човек, какви са неговите намерения, какви са неговите мисли? Аз питам по-скоро условно от работата ви над такива случаи. Има ли белег или белези, които някак сред редицата случаи в професионалния ви опит, който със сигурно се всички знаем много голям, се препокриват? Поне едно или две неща, които се откриват. Да го кажем така. В всяка една част от нашето общество или във всяко едно населено място, със сигурност, и всеки това от нас го знае, има определени типажи, които ни заобикалят. Има и такива, които очевидно демонстрират неглижиране и неуважение и още повече противопоставят се със собственото си поведение, ежедневно, подчертавам, на всички ограничения и норми, които обществото е приело за целесъобразни. Това е очевидно доказателство за наличието на вътрешни изменения в личността на тези хора, които могат да бъдат предпоставка за бъдещо криминално действие, но могат да бъдат предпоставка. Не са задължително индикатори за реализиране на криминален акт. И за това, отново подчертавам, е много важно в това тук пространство. Така. Да има системна политика за трети път обаче е важно да го кажем, по профилактика и превенция, която се осъществява системно, както от органите по правоприлагане, така и от органите по правораздаване, така и от образователната система със специфичните средства на всяка една от тези структури. На финала на нашия разговор днес депутатите заседават извънредно. В никакъв случай няма да ви вкарам в политически разговор да обсъждате политически една или друга промяна. В началото обаче на нашия разговор казахте, добре, хубаво е, нека да се промени наказателния кодекс. Обаче аз се питам на хора, продължавайки думите ви, които имат тези белези, имат вече оформената склонност на поведението да не осъзнават социална отговорност, да се размива добро и зло. Тоест, те са готови, или дори да не са готови, за тях е лесно да си представят, че извършват едно или друго престъпление. По-високите санкции, по-големите наказания, повечето години затвор, премахването на пробацията, директно направо влизането в затвор, ще повлияе ли, професоре? Прекрасен въпрос, който съдържа в себе си отговора. Хората, които изначално, за съжаление, с натрупване, се дистанцират от социални си задължения, пренебрегват всякакви социални норми, вече имат изградено отношение към това, което обществото има да им каже чрез посланията от законодателните органи. И наистина ние като законопослушни граждани казваме, правилно е, нека да се увеличат санкциите. Но хората, към които са адресирани тези неща, ще почувстват и ще разберат това само ако бъдат наказани неизбежно, справедливо и своевременно. И това би имало смисъл. А сама по себе си промяната на една норма, тя има превантивен ефект по отношение на обществените нагласи, общественото мнение и обществените напрежения. Отново подчертавам, добре, нека да се направи, но нека това да се прилага системно, целенасочено и без никакви отклонения.
Благодаря ви, че бяхте тук. Професор Калин Гайдаров, бивш директор на Института по психология към МВР. Уважаеми зрители, след малко продължаваме темата, обаче вече в политическия нюанс на всичко това. Да, промени ще има и да, днес депутатите заседават извънредно. Очаквам Илина Мутафчиева, продължаваме промяната Демократична България на живо от коларите, но първо една реклама.